Колко често ти се случва да се събудиш с тревога? Мислиш за утре, за проблемите, за това, което може да се обърка. Сърцето ти бие, сякаш носиш целия свят на гърба си. А сега си представи, че Исус застава пред теб и казва: не се тревожи за утрешния ден. Утрешния ден ще се тревожи за себе си. Достатъчно е на всеки ден злото му. Матей 6:34. Знаеш ли какво значи това? Че не си длъжен да имаш всички отговори, че не трябва да решиш всичко днес, че Бог вече е в утрешния ден и Той те чака там. Ти си създаден да живееш с вяра, не с страх. Не да се срутваш под товара, а да се изправиш и да кажеш: Господи, аз ти се доверявам, моля те, води ме днес. Ако това послание говори на сърцето ти, напиши амин в коментарите и го сподели с някой, който се нуждае да чуе това точно сега. Ти може да си лъч светлина за нечий мрак. Не се тревожи за утре, защото Бог вече го е приготвил. Амин.